От администрацията на американския президент Доналд Тръмп потвърдиха, че страната се оттегля от Парижкото споразумение за климата, предадоха световните агенции. От Белия дом обаче поясниха, че може да преосмислят позицията си, ако по текста на документа бъдат направени промени. Вашингтон би се включил отново в пакта, ако страната получи по-благоприятни условия по сделката. През месец юни държавният глава Доналд Тръмп обясни оттеглянето именно с факта, че други държави, като например Китай, имат по-справедливи договорености. Вестник Wall Street Journal разкри, че Белия дом няма да преговаря за Парижкото споразумение, а ще опита да преразгледа условията, за които могат да поемат ангажимент в рамките на настоящото споразумение. Изданието цитира еврокомисаря по климата Мигел Ариас Каньете, който заяви, че Съединените щати предлагат отново да поемат ангажимент към опазването на климата. Парижкото споразумение беше подписано през 2015 година от 187 държави по света. С оттеглянето си Съединените щати се наредиха до Сирия и Никарагуа.